представлява тип закрил тръгваме от центъра на форкни страната. Има по една топка на всяка трябва да изберем всичките по една, като се връщаме до ракета. Значи самия вид на бягане, самата техника вие си разбирате. Дали се плъзгате, дали спирате на операция, как ще спирате, с което как ще спирате, зависи вече от вас. Вижте както вие чувствате най-комфортно. Значи аз хващам в момента да тръгва на поле вашия пулс, а на първо не знам ли сте с цека мрежата? В смисъл се става така ще поне. Стане цека мрежата. Стане в момента, в който тръгвате долу, старт, в момента, в който кажа старт, пускаме старта на вашия път. В момента, в който трепне, пускам. В момента, в който докоснете с последната топка от важна ракета, спирам в момента. Нови. Дай. Дай, ще дадеш много време, дай. Окей, 18-132. Браво бе. Еми, не знам, честно казано. Не, те вероятно го правят, нали, състезатели. Не тренират някакво момче? Не, по схема 15, под 15 секунди е най-силното време. Дай се напусна, те са максимално, дай. 15.06. Добре.